третата ни в антицелулитните и скулптуриращи тялото програми установихме, че най-оптимални резултати се получават с комбинацията от два метода. Механостимулация чрез липомасаж на LPG и най-мощната мултиполярна радиочестота, тази на Venus Legacy. Работната глава ErgoDrive третира тъканите отвън навътре, триизмерно, завърта се на 180 градуса и захваща 50% по-голяма кожна гънка. Venus Legacy доставя мултиполярна радиочестота, която в комбинация с пулсиращи магнитни полета, вакуум и вграден термометър за анализ на кожата в реално време допринасят за изключителните резултати в зоните с целулит и локални масни натрупвания, като в същото време стяга и лифтира кожата. При пациенти, на които прилагаме и двата метода, резултатите са забележителни, видими още след първата процедура.